Здравейте, уважаеми зрители, добре дошли за мен нощния ефир. 21 часа и 47 минути, отново е 23 март. Смятам, че това видео няма да бъде дълго, така че мисля, че няма да ми създаде някакъв особен проблем за предстоящото ми радно ставане утре сутрин. Така че здравейте, английски душици, и заповядайте в днешното видео, което ще бъде леко продължение на тема, която смятам непременно трябва да бъде продължение на това, което говорих миналия път. А именно, виждате какво е заглавието. Проблема за фалшивата любезност. Това е ясна препратка към видеото на Дамяна Дължева по темата. Искам да обърна фокус, правейки така кратко резюме на това, което тя казва в видеото си, с малко мои така насагвания на аутистична анебджейска тема. Какви ставаме, когато ползваме повсеместен people pleasing, когато се извиняваме за всичко, когато не си даваме право на пространство и така нататък. Всички тези неща, които говорих в предишното видео, че са характерни за нас, преди да достигнем това вълшебно ниво на духовно пробуждане. Което, както казах, за мен това е нещо пълна глупост, и това е оправдаване и легитимиране и валидиране на един наратив, който е абсолютно патологичен. Така че нека да продължаваме по темата. Проблем за фалшивата любезност. Така, първата точка. Набързо ще ги избравям, но, както казах, целта не е видеото да бъде дълго, а и видеото на Дамяна Дължева е толкова прекрасно, толкова добре направено, че просто ще ви го оставя в описанието. Мисля, че нещата там ще бъдат ясни, както се казва. Първа точка, така кратко резюме по точки. Първа точка, която се отбелязва. Отдаване на топлина, която не съответства на дълбочината на отношенията с човека, на който я отдаваме. Първото нещо, с което се характеризира тази фалшива любезност, този повсеместен people pleasing. Втората точка. Стъпване върху собствения комфорт и поставяне на комфорта на други на всяка цена. На колко места в аутистичния в INFJ-ски видеа може да се чуе подобно нещо. Предполагам и вие сте гледали подобни видеа и сте чували за какво става въпрос. То е просто някакъв ужас по тази графа. Трета точка. Непрекъснато извиняване. Разбира се, непрекъснато извиняване. Колко пъти се говори, включително и миналия път го казах, непрекъснато извиняване. Толкова феномен, за който психологическо състояние, за което е говорено толкова много е изговорено в видеа, в какво ли не, къде ли не. Четвърта точка. Непрекъснато въздържане от нужди, които очевидно имаш. Очевидно е, че ти се нуждаеш от помощ, очевидно е, че не можеш да се справиш сам, обаче не даване на право да получиш помощ от някого, ти отказваш тази помощ, дори когато очевидно, че имаш нужда от нея. Повече от очевидно, че имаш нужда от нея, че няма как да се справиш без нея. Да. Пета точка. Непрекъснати people pleasing като несъздавано искане за незабавна валидация, приемане, сигурност и свързване, който списък с заявки по-скоро би накарал човекът, който се чувства, че са му били поискани, да избяга с 300, въпреки че привидно сме се държали с него като ангелчета. Мисля, че тук нещата са ясни. Непрекъснатото даване с скрити мотиви. Непрекъснато додаване не защото ми е кеф да дам, а защото очаквам да получа това, което избрих в предната точка. Даването като форма на оцеляване с липса на алтернативен избор. Даването не може да бъде форма на оцеляване с липса на алтернативен избор. Може да даваш само тогава, когато искаш да дадеш и когато можеш да дадеш. Не е задължение. И това да даваш по задължение, това го прави неискрено. Това го прави неистинско. Това отнема същината на съдържанието на понятието да дадеш, да дадеш на някого. Непрекъснатият people pleasing като израз на разсъждаване позиция аз нямам никаква стойност, ако непрекъснато не ти се раздавам, докато не остане без дъх и без сили. Не звучи добре, нали? И още една последна точка.
Непрекъснатото даване е равносилно на това да се приравниш с един ресурс без стойност, който те прави първа жертва на нарцисистите и манипулаторите. Нали? Той е стереотип. Този патологичен стереотип, това е нещо, което се разправя непрекъснато в видеа. То се разправя в видеа, защото тези видеа, в които се разправя, произхождат от свят, в който от общества, които са буквално друг свят, са не с нас. Да, и при нас със сигурност това се случва. Но при нас не е толкова безалтернативно това нещо. Имам при точно това, което много пъти съм говорил и което може да го видите в западни видеа, в американски видеа, в други западни видеа. Това отношение към емпатите, това отношение към чувствителните хора, това отношение към аутистичните хора. Това грубо, неуважително, отхвърлящо отношение, което получават. И това, което... Нали, то оттам произлиза този стереотип, оттам произлиза този патологичен стереотип, че емпата винаги попада в някаква връзка с нарцисист. Не е така. Не е така. И точно това, което говорих миналия път за това така наречено духовно пробуждане, София, това е пълна глупост. Ама това е пълна глупост. Хората трябва да бъдат, децата трябва да бъдат учени от рано. На самовалидация, на самоуважение. На застъпване за себе си. На осъзнаване на собствената си стойност. Ето в какво бихме могли да се превърнем, ако следваме масово представените стереотипи. В едни фалшиво любези, в едни неискрено любезни хора. В едни хора, които непрекъснато се раздават, обаче какво стои за това раздаване? Аз ви го казах какво. И Дамяна Дължева много добре го обяснява в основното видео. Още по-добре, отколкото бих могъл да обясня и аз тук. Непрекъснатия people-please като несъзнавано искане, незабавна валидация, приемане, сигурност и свързване. Който списък с заявки по-скоро би наказал човекът, който се чувства, че са му били поискани да избяга с 300, въпреки че привидно сме се държали с него като ангелчета. А тези, които не избягат с 300, тези, които ще се привлекат към това наше поведение, са точно, както и Дамяна казва, тези, от които най-много трябва да бягаме и да се пазим. Манипулаторите, нарцисистите, тези, които ще искат да ни изтискат до последната капка. Тези, които ще искат да се възползват от нашето нездравословно състояние. Още повече. Ние без това вече се причиняваме достатъчно страдание, като сме в това нездравословно състояние, като нямаме съзнание за собствена стойност и така нататък. Ще е просто скандално, абсолютно е скандално и затова толкова много видеа отделих на тази тема. Понеже е лесно да се гледа какво е предоставено в социалните мрежи. Това е първият начин, по който хората се образуват, първият начин, по който хората добиват някаква представа за подобни модели. Но тези модели са силно контекстуални. Трябва да се има предвид, че това, което се предоставя от едни хора в контекста на дадена култура, може да е съвсем различно от това, което може да се състои в контекста на нашата социална, на нашето общество и нашата култура. И трябва винаги да се деконструира, трябва винаги да се прави разнищване на тези модели, които са представени, да не се приемат като истина, за да се разбере какво стои зад тях. Защото зад тях може да стои много грозна истина. Много грозна истина. И в тези масови модели, които са проповядани в интернет за нас като INFJ, за аутистичните, за емпатичните, за чувствителните хора, това не са неща, през които задължително минаваме, през които задължително трябва да минем. Това са неща, които са създадени от заобикалящата ни среда. Заобикалящата ги среда, по-точно, ги е пъхнала в това, ги е поставила в това положение. Тези хора да бъдат вечния people pleasing, да бъдат хората, които вечно се извиняват, които вечно се предлагат непоискани по такъв абсурден начин.
Ами, смятам, че няма какво повече да кажа по тази тема и мисля, че пак стана дълго видео. Компютъра почва да забива вече, защото доста сериозно грее. А и видеото няма какво повече да ви кажа, така че нека приключваме тук. Благодаря ви за вниманието, надявам се, че ви хареса, надявам се, че беше полезно наистина. Замислете се, нека всеки който изпада в подобни състояния, на състояние на патологичен people pleasing и така нататък. Нека се замисли на тези неща и се опита да се осъзнае, се опита да се оттърси от тези патологични модели, защото това не е правилният начин. Не е правилният начин. Просто не е правилният начин. Благодаря ви за вниманието и ще се има отново в неделя в 6 в стандартно време за изучване на ново видео.